Ако някой е решил да си излива злобата върху вас безпричинно и да ви обижда, просто не го приемайте лично, ще ви кажа защо. В едно селце е имало един фермер, който имал хубава градина от ябълки. И редовно избирал една-две хубави ябълки и ги оставил пред вратата на неговия съсед. Неговия съсед е един ужасен злобен човек. Един ден се ядосал и решил да напълни една кофа с помия и да оставя пред вратата на фермера. Сина на фермера видял кофата и казал: тате, това сега не те ли обижда? Ние на този човек все ябълки даваме, а той виж го помия ни е оставил пред вратата. Фермера реагирал: въобще не е моето дете. Аз просто си знам, че хората раздават това, което имат в изобилие. Ние имаме ябълки, раздаваме ябълки. Той, нашия комшия, сигурно горкият човек има само помия вкъщи, затова това ни е дал. Така че оставайте спокойни, не приемайте нещата лично. Хората просто раздават това, което имат в изобилие.